Една от най-великите групи на нашето време – Queen, пред BTV. Концертът на британците и Адам Ламбърт е на 23 юни в София. С легендарните музиканти в Лондон се срещна Петя Дикова. Мей, вие бяхте в София само преди месец. Да, беше скоро. И знам как да произнеса името, което преди не знаех. В първите 50 години от живота ми. София, не София. Беше фантастично, стана страхотен концерт. В миналото, Queen, планувахте ли да дойдете в България? Не беше възможно по това време. Това беше наша мечта, която едва сега имаме възможност да изпълним. Фреди измисли името Queen, кралица, и както колегите му си спомнят, бил е наясно с гей асоциацията, която то предизвиква. Той постоянно тичаше, беше като френетичен дервиш на сцената. Крещеше с пълно гърло, все още не беше овладял гласа си. Но той знаеше какво трябва да направи, за да стане велик вокалист. Тогава мислихме, че е полулуд. Беше забавно. Брайан и Роджер казват, че Адам има факторът Фреди. Той беше невероятен. Смятам, че публиката иска да види автентична емоция, а не имитация. Когато имате десетки хиляди жени, мъже, които да крещят името ви, готови на всичко, как оставате нормални? Не знам дали оставаме нормални. Аз никога не съм бил нормален. Опитваме се, но не сме нормални. Това е част от тайната. За BTV новините, Петя Дикова. Цялото интервю с музикантите гледайте тази събота от 11 часа в предаването Култ.